Добър вечер, аз съм Бояна Шандуркова от студиото на TVN. Ще бъдат изтеглени имената на печелившите от коледната томбола на Networks. В играта участват регистрираните в периода от 1 декември 2015 до 4 януари 2016 година по предварително обявените от Networks условия. Участниците ни са над 8000. В студиото сме заедно с нотариус Кремена Петкова, която ще удостовери правилността на процедурата. В томболата са включени 98 предмета, от аксесуари за компютри и мобилна електроника до бяла техника и снимачна апаратура. Жребият е хвърлен, компютърът е в действие, започваме. Нотариус Петкова, вие ще ми казвате стоп, аз давам старт. Стоп! Да видим името на печелившия. Христо Стоянов Томов. Той печели оптична мишка. Продължаваме със следващия участник. Оптичните мишки са 10 и първата вече е изтеглена. За още една оптична мишка. Стоп. Втората оптична мишка я печели Веселин Йорданов Христов. Продължаваме с третата оптична мишка. Стоп. Мариана Петрова Колева печели третата оптична мишка. За още една следващата. Стоп. Да видим името на следващия печеливш. Иван Николов Георгиев. Иван Николов Георгиев е четвъртият печеливш от томболата на Networks. Продължаваме. Стоп. Донка Микова Стоянова е петият участник в томболата, който печели. Продължаваме. Стоп. Валентин Иванов Василев е притежателят на шестата мишка. Да видим кой ще спечели следващата. Стоп! Мехмет Юсеинов Мухаремов. Продължаваме. Стоп! Милена Танасов Мутафов. И още двама претенденти за оптични мишки. Стоп! Зорница Никифорова. Не можах да прочета третото име. Зорница Никифорова Хаблюцел. Хаблюцел. Печелите мишка честито. Продължаваме. Стоп! Анчо Атанасов Атанасов е следващия притежател на оптичната мишка. Така. И продължаваме нататък. Стоп! Клавиатура Делюкс печели Арман Мелдон Ексклюзан. Да, Арман Мелдон Ексклюзан печели клавиатура Делюкс. Следващият ни участник е. Стоп! Петър Славо Василев. Клавиатура също. Продължаваме. Стоп! Антон Ангелов Ангелов. Също печели клавиатура. За още една клавиатура. Стоп! Ивайло Милчев Крайчев. И петата клавиатура ще я спечели. Стоп! Джан Али Шеремет. Следват 4 броя слушалки. Старт. Стоп. Драгомир Тихомиров Ярков. Печели слушалки. Продължаваме. Стоп. Юнал Ахмед Мутиш. Също печели слушалки.
Още двама претенденти за слушалки. Стоп. Мариела Михайлова Бонева Димитрова. И още един. Стоп. Фатмигюл Алиева Ахмедова. Приключихме с слушалките. Следва флаш памет. 4 флаш памет от 8 мегабита и една от 16. Начало за флаш памет. Стоп. Атанас Андреев Славов. Следващият. Стоп. Симеон Василев Чапишев. Също печели флаш памет 8 мегабита. Продължаваме. Стоп. Веселка Цветанова Джансъзова. Също има флаш памет 8 мегабита. Още две. Стоп. Марчела Магърдич Саркисян. И за флаш памет 16 гигабита. Стоп. Володя Христов Цонев. Два охладителя за лаптоп. DeepCool. Стоп. Росен Николаев Стойков. И следващият, който ще има нов охладител, може би, или пръв охладител. Стоп. Славчо Василев Великов, Величков. Славчо Василев Величков също печели охладител за лаптоп. Една подложка за лаптоп, обаче не каква да е, а с вентилатор. Стоп. Тя е за Зорница Александрова Цветанова. И две тон колонки. Стоп. Първата е за Ганка Дончева Спиридонова. И втората. Стоп. За Илко Стефанов Стоянов. Следват Bluetooth колонки. Сега ще видим. Тук повече участници в играта ще имат такива колонки. Стоп. Първият е Ивелин Георгиев Иванов. Следващият за тон колонка кандидат. Стоп. Димитър Иванов Пенев. Следващият. Стоп. Гергана Йосифова Юрукова. Печели третата Bluetooth колонка. Стоп. Вели Осинов Ахмедов. За Bluetooth колонка още един участник в томболата. Стоп. Диан Янков. Още една Bluetooth колонка за някого. Стоп. За Димитър Савов Иванов. Още 4 колонки търсят своя притежател. Стоп. Трифон Станчев Труфанов. Трифон Станчев Труфанов. Още трима за Bluetooth колонки. Стоп. Елка Ганева Николова печели Bluetooth колонка. Стоп. Веселин Здравков Богомилов печели предпоследната и последната колонка е за Стоп. Манук Кеворг Манукян. Сега тук има ваучери Интерлев. Една дълга серия от Интерлев на стойност 50 лева.
Започваме. Стоп. Шевкие Адил Селим. Честито за Интерлейф на стойност 50 лева. Следващият. Стоп. Георги Орданов Георгиев. Интерлев за 50 лева за участника. Стоп. Даниела Георгиева Иванова. Следващият. Стоп. Христо Атанасов Трифонов. Още един ваучер за 50 лева. Стоп. За Стойчо Петров Тодоров. За още един. Стоп. За Велика Петрова Минчева. Интерлев за 50 лева ще спечели и... Стоп. Галин Радев Иванов. На тази страница имам още два ваучера по 50 лева. Стоп. За Александър Петров Петров е единият. Следващият. Стоп. За Цонка Драголова Илиева. Така. Продължаваме с серията ваучер за 50 лева. Това е много полезно за тези, които ще ги спечелят. Знаете, че когато плащате сметките си чрез Интерлейф, Networks ви дава облекчения. Стоп. Мирослав Блажев Митрофанов. Ваучер от 50 лева Интерлейф. Следващият. Стоп. Васил Ангелов Василев. Още Интерлейф за 50. Стоп. Свилен Стефанов Янакиев. Още продължаваме. Стоп. Петко Стоилов Божинов. Интерлейф 50 са. Стоп. Ганчо Маринов Ганев. Стоп. За Цветелин Иванов Хинков. И още три ваучера по Интерлейф за настойност 50 лева са за следващите ни трима участници в играта. Стоп. Айян Пурханов Мурсялов. Следващите двама. Стоп. За Ангелинка Стойнова Йорданова. И последният Интерлейф на стойност 50 лева. Стоп. И за Светослав Йорданов Гинков. Сега ще играем за интернет и телевизия. Три предложения за 6 месеца. Стоп. Първият печеливш от тази категория е Елдъс Садула Солак. Още интернет и телевизия за 6 месеца. Стоп. Печели Ангел Прокопиев Илиев. И за още 6 месеца. Стоп. Георги Христов Георгиев. За 12 месеца играем за едно име от компютъра. Стоп.
Хюлия Орханова Куруджиева печели интернет и телевизия за цяла година. Сешуар Бош печели. Стоп. Снежана Господинова Неткова. Не беше задължително да е дама. Мъжете също ползват тези уреди. Но все пак е хубаво. Честито на Снежана. Прахосмукач към идея. Стоп. Фатме Абилова Адемова. Честито. Още една прахосмукачка от същата марка. Стоп. За Ивелин Проданов Христов. Браво. Сам ще се чисти или ще помага на приятелката или съпругата си. Продължаваме. Стоп. За Анелия Венкова, Венкова Димитрова. Така. И стигнахме до микровълновата печка Део. Микровълнова печка Део ще спечели. Стоп. Валентин Симеонов Маринов, дано да можете да готвите. Печката ще ви свърши чудесна работа. Още една микровълнова печка Део. Стоп. За Акал Сулейман Гюрол. Ами, има нещо в това, че мъже спечелиха печките. За кафе машина Ариели. Стоп. За Милен Димитров Маринов. Честито. За готварска печка Ариели. Тук работата е по-сериозна. Сигурно ще я спечели някой, който... Стоп. Е добър кулинар и това вероятно е Христина Христова Петкова. Ако не е чак толкова добър кулинар, с тази печка може и да стане. За съдомиална ми идея, ето за това завиждам на следващия печеливш. Стоп! Димчо Николаев Димов. Е, облегчени са мъжете тази година. Пералня ми идея. Стоп. За Цветелин Георгиев Стоянов. Хладилник Мидея. Между впрочем, хладилниците с 1, 2, 3. За цели 3 хладилника. Хладилник Мидея. Стоп. За Петър Бобойчев Луков. Така. Хладилник Мидея за... Стоп. Е, на кого ли пък е този късмет, който така ми се изплъзна? За Марин Петров Петковски. И още един хладилник Мидея. Стоп. За Павел Янков Спасов. Е, така. И едни слушалки АКГ. Един... ще бъде, който ще спечели слушалки АКГ. И това е Русица Иванова Сарафова. Фотоапарат Sony Alpha 5000 е за... Стоп! Мирослава Георгиева Николова. Прави ли ви впечатление, че някак дамите като че ли печелят по-специализирана литература, апаратура от мъжете? Сигурно има нещо в това. За един лазерен принтер играем сега. Стоп! За Станислав Венцеславов Енчев. За една навигация Гармин. Стоп! Това е за Найден Николаев Йорданов. За преносим твърд диск Toshiba 500 гигабита. Преносим твърд диск Toshiba. Край. Стоп! Запречели го Красимир Радков Николов.
И още един преносим твърд диск Toshiba за... Стоп! Ивайло Здравков Димитров. За таблет Lenovo Yoga. Стоп! Lenovo Yoga печели Гюлтен Исмаил Мехмед. Още един таблет Lenovo Yoga е за... Стоп! Зорница Колева Петрова. PlayStation. PlayStation печели. Стоп! Мелиха Емурла Горал. Мелиха, честит PlayStation. Лаптоп Lenovo. Два лаптопа Lenovo. Единият е за... Стоп! Ани Тодорова Тодорова. И вторият е за... Стоп! Васил Валентинов Добрев. Честито на притежателите на лаптоп и Lenovo. Телевизор Samsung 32 инча. За първият от тях, защото те са два. Стоп! Марин Стоянов Тодоров печели телевизор Samsung 32 инча. Следващият от същия размер е за... Стоп! Диан Илиев Димитров. Честито! Обаче телевизор Sony 50 инча печели... Стоп! Юлиан Димов Йорданов. Това бяха участниците и наградите за тях, или наградите и участниците, които ги спечелиха от коледната томбола на NetWorks България. Надявам се, че сте доволни от своите печалби и ще бъдете редовни клиенти на NetWorks. Довиждане!